Добър ден, хора. Днес така малко се разпродадох отбора в FIFA Ultimate Team. Си направих германски отбор на Deutschland, така че видим какво можем да постигнем с него. Минах в първа дивизия. Най-добър ми играч ми е Делас Коста. Втория ми най-добър май е Чукомотинг. И не разбира се, тук е Макс Майер, който също не е добър. Сега ще ви разведа през моят Ultimate Team. Нямам никакви пари в момента. Що да се направих? Ето, първа дивизия съм я минал и сега виждате с какви отбори играя. Но няма да мога да играя в този, защото ми трябва 143 да играя. Ама не 143 да си имате на предвид да играя в тази, но няма как да играя. И затова си играя някакви турнаментчета тук. Видим Team of the Week днес. Ето този ми предотвършим сега за отбора ми. Ще е добре. Гилдоган информ. Така че отворих там 2-3 пака да ми се пада някой Team of the Week. Нищо не се падна. Падна ми се Маркович. Ако не ви го показах, ето го и него. А минали ми отбор беше BPL отбор. BPL отбор, да. Ето го и Маркович. И Мизиро от минали отбор. Просто го бях пуснал на трансфер и сега никой не го купи. И ще го взех. И Маркович. Колто ми беше в бивши отбор. Много. Ето го и... Къде дълго с Коста, бе? Няма ми дълго с Костата. Съм го кил само, нали? Не. Нещо ми изчезнал. Да, няма ми го дълго с Коста. Ето го е. Там ще се махнал, но сега ще си го сложим. Където се в устата тук. Аха. Много хора качват клипове в момента явно. По-добре си включи интернета. Добре, без интернет ми идват някакви. Добре, тук изпреварих някакъв си. Добре, не ми пука. Да. И... Ако ме питате на какво играя на таблет. Не знам дали си личи, че това е таблет, да. Ще се опитам да събера... Тук, ако съм питал да продам. Тук някакъв съм продал, тук не знам на кой. Видим колко струва на маркет. Той 5К на Байнал май. Толкова с 5К на Байнал, значи... Не, по-малко. Няма го взимам, защото май го имаме тоя. Аз тоя май го имам. Може би затова съм го такова на трансфер листата. Ето, че постигнахме 100 чемпионс, така че пак мога да участвам в някои турнирчета. Да, имам го. Това съм го 100 чемпионс. Имам и друг отбор, който така по-слаб, много по-слаб. Аз там не съм запълнил всичките играчи май. Ето ги него горе-долу, опитвам да се спася играчи. Яло Фалке, РЛ. Ще сложим тук опа, какво става. Този отбор няма много така го обързавам сега. Сега съм си за дочландски отбор. Ето ги него. Дай да изиграем някакъв матч, турнамент май. Ара да почваме един турнамент. Ще симулирам среща, защото пак бия. Айде на този без това им 100 чемпионс, така че ще ни пусне. Много слаби отбори. Така да им видим тяхния състав все пак. Ще ги бием там. 53 рейтинг. Трябва доста контракти. Добре. Не почваме мача, па се върнем, когато свърши това. Ами,
Извинете на Professional да ги бие някакви с 11 на 0. Това е... Гледай, тази 740 наистина много готино. Хубаво отбор, че си съчинихме. Чакай, бе. Добре, ще видим на следващия край на матча. Както виждате, този човек го бихме. Само изключително любопитно. Следващия епизод ще бъде сигурно другите два матча. Само изключително любопитно да видя колко струва нашето момче да го скоща. Просто искам да видя колко струва. Вижте тук е. Що бапало, не знам. Бундеслига. Купа Байерн Мюнхен, Национал Бразилия. Мисля, че ще го разпознае. И 47к. Ама хора, мен ми се падна от пакет. Мен ми се падна от пакет и затова. Добре. Може би ще купим някой след малко. Чао! Не след малко. В следващия епизод, който ще бъде супер скоро. Може би един след друг ще ги направя. Да, това ще бъде всичко този епизод. Ако ви е харесал, дайте му лайк, не забравяйте да изпуснете клип по този канал. Това бях аз в следващото видео.